Аз имам уличен Истанбул, така не. Колко баш? Колко баш? Те друго правят. Тя никак не е. Те направят тако и отзад такова. Нека насране. Той модерно прави. Той си парка никой. Неща, тя друго правят. Тя друго прави, естествено. Те с малко. На интересно са прави. Ние няма интерес. И тук, как не е, тук няма история. Е така, назад, разбираш, чисто. Чисто пък също няма. Хемис. Аз не ми, аз навсякъде съм. И нашия са бъде. Айде, за това е здраве. Dünyanın geriye zayıfları kaçırla var. Gel oğlum bir sonu bir başına var. Gel sonunda gözlerine var. Akandamladım var. Sen o. Nasıl kako kadar? Na sese ima djetir posoki. Едното е лято, другото е зима. Обаче, знаете кой капости? После ика на всяка любов и край и горика. И какво да правим, вика? Удреш едно и забравяш, вика. Някой чалги... Даже при това, вика, всеки път има начало и край. Добре ли? Дайте, човек природа умира. И вчера искам да се навардил. Това е много важно. Не мога да ти преведа, защото аз пих водка, сега бира пия и не съм победен. Обаче, ако не бях, нали, сега да ви поредам от това. Знаеш ли, аз ще дам адреса на Лейла. Тя и Стамбулче. Тя 86 нова. Не? Запазна ли? Моля? 86? Леля му? Лейла ще кажа. Леля. Аз казах Леля. Ти се отвиквал. Аз се казвам Шахин. Шахин. Шайн ми вика това. Дядь, Драган, дядь ми вика това. Аз бях Тортучи. Борис ми е. Борис? Кърджешите. Знаеш какво? Успейте с доктори, каквото си казали, мотив отива и фаща и геврека и кара рейса. Ама Няма пиеш. дадох книжка. Ти той дава, на нас направи. Дава, най-му дава друга. От по-специално. Може. Сега аз имам диететични препаратите на доктор. Заради това не може. Разбираш? Аз сам такова, защото... Ти от водката ще учиш и на сута, да знаеш. Сега, аз сам да се не прекъсвам. Други ще блъсна и 3 месеца има някой. Разбираш ли? Аз това се разбирам. Не може. Разбираш? И арматорите имам 7 раза, да съм майски. Дедо Лука беше да вика. Да работя. Разпределителная гара.
Тип сенца. Най-добре с един да те запознае с племенника. Знаете, той е Бидгисая компютърен, сега магистратура завършва. Компютърен инженер. Пак той потенци първи, ама малка, тя но така си ли му? Види сестра. И си приятел. Желе му. Желе. Иди. Май, тя бе уйди. Кой га е алф? Кой гледа песен? Чалга пени. Аз не съм, аз и педалски не съм. Кой на Азиза? Азиза го догледам аз един път. Не. Какво добима? Баш може учи. Ще опитам къде растат когишката. Той ще каже, ай, много гиди, бе когишката. Гледай това бъде, гани той където са всички мушки. Той ще свикни после, няма да му остави намера. Що, женщина ли? Аз да съм гей. Гейовче са жени за гей. Или те с обратните жени има. Аз да съм, аз не съм обратен. Аз съм нормален мъж. Да махалите с мъжа. Ама други, то забежки може. Забежки да знаеш може. Той Аллах го позволява, забежки. Tako? Tako da? Slišao. Знаешь ли, какие дорогие-то? Стебли. Топола. Там лежит стебли. Стебли. Добрый бригад. Допущим. Нощи беше у нас кондукторът Бог добре. Докладно дойде, на мене копци не каза, че Какво? Кондуктор. Так. Искаш ли да пуш? Не. Да дам ти го. Ти ще пуш? Ти не пуш. Ти ги отказа преди 50 години. Каже малко повече. Кое е забрани? Не. Каза, няма да си при мене комплекс. Аз съм ти казал как съм се родил. Браво. Аз кога съм браво. Дома никой не пуше, нито дядо не пуше, нито баща. Браво. Да.